Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Никола Николов е задал няколко много интересни, наистина, технически въпроси, които са свързани с актуалното развитие на автомобилите във Формула 1. Една от темите е свързана с демферите, които са поставени в предната част на тавичката за чай. На предната част на пода на автомобилите се нарича тавичка за чай и сега, особено в Майами, на всички направи отново впечатление, че при Ферари имаше връзка, един много специфичен амортисьор в предната част на пода, свързана по един и по друг начин цялата тази структура с носа на автомобила. Този елемент е наистина изключително важен в работата на автомобилите в Формула 1, защото чрез това демфериране, чрез тези най-грубо казано амортисьори, се намаляват вибрациите на предната част на пода при движението на автомобила върху пистата. Сега, втората част на въпроса е дали тези елементи са свързани с онова, което Рено използваха през 2004-2005 година. С подобен тип елементи те намаляваха подскачането на носа. Значи не е точно така. При Рено се използваше така наречени инерционни амортисьори, които бяха в самия връх на носа. Там имаше едни противотежести, които работеха в противоположна посока на отскачането на автомобила. Ако, примерно, се дига носа, тази противотежест по един много елегантен начин просто притискаше автомобила нагоре и така се подобряваха аеродинамичните характеристики на автомобила. Но тези елементи не бяха свързани изобщо с предната част на пода, какъвто е случая с демферите, които реално пък 2013 година някъде Adrian Newey въведе в Red Bull в автомобилите от модерната Формула 1. Значи става дума за елементи, които действително стабилизират работата на предната част на пода, като Red Bull направиха така, че да бъдат много стриктно разписани правила за работа на предната част, за стабилност на предната част на пода, и правилата изискват, примерно при натискането на предната част на пода с 4000 ньютона, да може пода да се отклони само с 5 мм. Това е начина, по който отборите трябва да изградят пода сега. Тази година с подскачането и с всички процеси на протичане на въздуха в предната част на пода и прекъсването на струята, съответно залепването, отлепването на въздушната струя от там, подскачането на автомобилите, тези демфери са наистина много важни и особено в Майами това, което имаше решение Ферари като показване на развитие на технологията в тази област, направи много силно впечатление. Още повече, че всички търсят начин още да улекотят елементите, за да стигнат, нали, до максималната граница, която позволяват правилата. И цялата тази технология е наистина много интересна. Мерцедес също работят в тази посока и аз очаквам да има един нов бум на подобен тип амортизация на предната част на пода и на допълнителна стабилизация. Не знае да има увеличаване на изискванията за твърдост на предната част на пода, изобщо на целия под, нищо, че сега пода е различен с вентури, канали и всичко останало. Така че това са нормите, които ФИА поставя и съвсем така на пръв поглед не толкова сложно проверява дали пода е много мек и трябва да се стабилизира допълнително с тези устройства. Темата ще бъде интересна и в следващите месеци, мисля, защото с подобен тип решение може да се намали още подскачането, което мъчи толкова много реално всички отбори във Формула 1, в най-голяма степен Мерцедес, разбира се. Благодаря за въпроса, има и още въпроси, на които ще отговорим по-натам. За сега мисля, че това е напълно достатъчно.